Протести в София и Варна срещу трансатлантическото търговско споразумение с Съединените щати. В столицата протестиращите тръгнаха на шествие от сградата на Европейския парламент и стигнаха до БНТ. Според тях споразумението може да унищожи дребния бизнес в Европа, както и да промени високите стандарти за качество и безопасност. Ако документът бъде одобрен от Европейския парламент, съдебните спорове между корпорациите и държавите от Европейския съюз може да се разглеждат от специален трибунал. Според протестиращите, преговорите се водят при пълна непрозрачност. Те поискаха публичен дебат по темата и представиха писмо с исканията си в деловодството на обществената медия. Реално позицията против не е ясно изразена. Тя се чува в социалните мрежи, чува се от хората, които се интересуват, но не от широката българска общественост. Ако Европейския парламент приеме това споразумение, то след това следва да бъде ратифицирано и от националните парламенти на страните членки. Искаме да има дебат по тази изключително важна за Европа, Америка и за България като част от Европа тема.